Уважаеми господин кмет, уважаема госпожо председател на Общински съвет, уважаеми господа заместник кметове, колеги кметове, уважаеми господа съветници, които сте тук из присъстващите хора, Ваше Всеблагоговенство, уважаеми жители и гости, добре дошли на традиционния събор в село Горна Брезница, посветен на Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година, чиято 113 годишнина честваме днес. По своя характер и задачи, въстанието е продължение на Българската национална демократична революция. По силата на Берлинския договор от 1978 година Македония и Одринско остават в пределите на Османската империя. Това предизвиква остра реакция от страна на българския народ, който не желае да се примири с волята на западните велики сили, наложили това решение и започва борба веднага след оповестяването на Берлинският конгрес. Борбата придобива организиран характер след създаването на ВМРО през есента на 1893 година в Солун. Въстанието носи името на двата църковни празника, на които избухват двата основни бунта в Битолският и Солунският вилает. Той избухва на 20 юли, Илинден, а Одринският вилает на 6 август, 19 август нов стил Преображение Господне. Кулминационна точка на въстанието става при вземането на град Крушево и прокламирането на Крушевската република. В Серски революционен окръг въстанието е определено за 14 септември, Кръстовден, но на практика избухва преди тази дата. Против възстаналото население на Македония и Одринско, османското правителство изпраща 300 000 добре въоръжени редовни войници, снабдени с модерно оръжие и артилерия. Главният щаб на въстанието отправя бърза молба за помощ до българското правителство. Последното, предупредено от западните велики сили за лошите последствия, които биха последвали България при евентуална намеса, не се отзовава на отправения призив. Разчитайки на собствените си сили, възстаналото население се отбранява в продължение на 3 месеца срещу многократно превъзхождащият го противник, но не успява да удържи неговия напор. Въпреки своя неуспех, Илинденско-Преображенското въстание изиграва огромно значение. То показва на цялата европейска общност, че поробеното население в Македония и Одринско не иска повече да търпи чуждестранното иго и че ще продължава и по-нататък своята борба до извоюването на националната си независимост. Илинден. Целият народ се вдигна на крак и свързва съдбата си, живот, имот и чест с изхода на борбата. Никое друго въстание на Балканите не струва в толкова късо време толкова много опустошения и невинни човешки жертви. В лицето на възстаналите македонци Турция виждаше най-завършеното въплъщение на българското бунтарство. Ето защо Илинденският подвиг е не само най-висша точка на борческо напрежение в Македония, но и изкупителна дан на общия български стремеж към свобода. Уважаеми жители и гости, днес на Илинден да сведем глави в знак на признателност към създателите и първоапостолите на национално-революционното движение в Македония и Одринска Тракия, към Даме Груев и доктор Христо Татарчев, към Иван Хаджи Николов и Петър Попарсов, към Гоце Делчев, Христо Матов, Георче Петров, Борис Сарафов, Атанас Лозанчев и много други, като Андрея Мицов от село Стара Кресна, Александър Климов, български революционер, роден село Лъжене, Охридско, войвода в Илинденско-Преображенското въстание, осъден на 101 година затвор от Османската държава. След потушаването му се установява в село Горна Брезница, където е назначен за учител. През 2003 година в селото е издигнат паметник в негова чест. Стоян Тодоров, деец на ВМРО, куриер на Янес Сандански, убит на премка, намираща се западно от местността Габровица в Крупнишката планина, която днес се казва Стоянова премка, на негово име. Пано Георгиев Панов,
Велю Грозданов, Стоян Демпев, Христо Попкостадинов, Христо Георгиев, Христо Гоцев и техният последовател Антон Найденов Попов, роден през 1928 година в село Горна Брезница, починал 2016 година в Рим, български общественик, дец на Македонска патриотична организация, погребан на село Сугарево в близост до гроба на Тодор Александров. Скъпи брезничани, нека да посрещнем с радост светлия Илинден, да го направим с обич и мисъл, че ние сме творците на нашето утре. Мили хора, за да бъде празникът ни изпълни с много музика, веселие и настроение, разрешете ми като кмет на село Горна Брезница от мое и ваше име да благодаря на спонсорите на събора, благодаря на община Кресна, на семейство Райна и Васил Ралинови, град Септември, на Младен Георгиев, село Долна Градешница, на фирма Емотранс и Георги Девилски, Горна Брезница и фирма Дар ООД на Димитър Николов, град Кресна. С пожелания за здраве, щастие и много светли мигове. Честит празник, Горна Брезница! Благодаря.